Здравейте, YouTube. Аз съм Nixon Place. Играя играта Joke of All Traps. Играл съм off camera. Пише се шеф. И съм стигнал на тези на ниво 7. Аз съм лидер. И продължаваме да играем. До 10 ниво. Pigman Farm. Тук трябва да дърво да сека. Дърво. This wood from which... Сериозно? Е, ние сме много на сметка такава, бе. 75 храна всеки ден. Бе, супер! Окей, в тия епизод ще изпълнявам челенджите, които са ми дадени. Естествено. Ще игра тази игра, мисля да се задържа за сега на ней като поредица. Дайте, пич. Тъй като... Ай, хой, скъпи. Ай, така. Окей, ще окей, но. Окей, и тая къща трябва да се строи. А, чакай, чакай. Спри да строиш. Тук е две. Де и тук е. Яхо, скъпали са. Хората са толкова бързи, понеже имам бутушки. За бързина. Прасио. Къде? Ето, популация 8 селянина. Това ходим да ден. 100, 125 на ден. И тук идват да апгрейдват, защото трябва да станат два апгрейда. Какво бе? Къща ли си на мишкова? Строй, строй, мисля... Ами няма да мога да мина времето за експерт. Експертното време. Ама... Ви, скача заек. Той е годен като вълк. Яху, ко яху къш? Оле, ама ви още ли апгрейдвате, бе? Ну, двама дойдохте и... Да, една секунда време го направихте. Их, мама ти стара. Вижте за една секунда време как се събират.
te. Dale. To je godin, on je žaden. И продължаваме да снимаме. Това беше малка пауза. Продължавам с ниво 8. Това го натупахме. Резачка. Бегай. Бегай. Тетя от тук и от това е дясно. Не, тя ще даде това. Обадиха ми се по телефона. Ало. Дай парите тук. И сега трябва да отсечем някой дървон. И мисля след около 2 или 3 минути да свършвам. Даже може след една. Айде бързо стройте да замъзнем. И да спираме епизода. Ами, добре, това ще го привършим в следващия епизод. Тази мисия. Защото падна в описото. Почна много да лаги. И това беше епизод 1 от играта Jack of All Traps. Предлагате други игри, на които да играя, но се съобразявате с моите изисквания. Повтарям ги отново. 3 гигахерца, такава, процесор, 2 гигабайта RAM и 512 мегабайта видеокарта. Предлагате игри, но се съобразявате с тези изисквания, субскарайвайте се и нека сила да бъде с вас. Чао!